едно сърце от нас, Господи Исус. И ти благодарим за Твоите думи. Ако наистина ние на тази една сме презрани, наистина от Тебе сме избрани, Господи Исус. Твоето Слово е верно, Господи. И научи ни, Господи, как да позволяваме на Твоите думи, на Твоето Слово да работи вътре в нас, Господи Исус. Да направи това, което Ти искаш, Господи Исусе. Нека Твоето казо наистина да се сели вътре в нас, Господи Исус. Цяла Твоята пълнота да бъде в нас, Господи Исус. Благодарим Ти за Твоите думи, Исус. Хвалим Твоите думи, Исус. Амин. Амин. Нека да приеме песента колко чудна благодат. Вижте, благодата наистина може да ни раздвижи. Благодата на Бога може да ни цари. Благодата на Бога може да ни накара наистина да се почувстваме на небесни места. Когато ние се справяме с дързостта от Бога, забравяме на земята кои сме. Искам да ви кажа, много често аз абсолютно не се интересувам кой какво ще каже за мене. Ако Господ иска да се завъртя да играя, ще го направя. И не няма да ме осъди, разбирате ли? Сега е време на хора, които са влюбени. Разделяйте любовта си към Исус. Нека влюбените да викат Амин! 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 Брави! Visto che c'è tempo, Имаме ли време? quando ero in Italia, Когато бях в Италия, pensavo аз мислех con i nostri fratelli rom in Italia, Мислех за... Извинявай, скуза. con i nostri fratelli rom in Italia, Мислех за нашите братия в Италия. stavamo progettando di andare in Serbia, Ние проектирахме да отидем в Сърбия. Serbia, Romania, В Сърбия, Kosovo, в Румъния, Македония. Косово и може би в Македония. mai la Bulgaria. Но никога не съм мислил за България. Non c'era nei miei pensieri la Bulgaria, Абсолютно нямах мислене за България. non c'era nei miei pensieri, Наистина нямах мислене никога. ma era nei pensieri di Dio. Но това беше в мисленето на Бога. Амин. Questa è la via. Това е живота. I tuoi pensieri Твоите мисли, devono cambiare, твоите мисли трябва да се променят. Халелуя. devono essere i pensieri di Dio. Твоите мисли трябва да станат мисленето на Бог. E dicevo, Signore, Аз казах, Господи, ma non sentivo dentro di venire. ма Господи, много не чувствам вътре в себе си, че трябва да в България. Не чувствам много. Poi è nato un problema nella famiglia. А в същото време, но наистина имаше и като проблем в семейството ми. Garipel e Gianna conoscono la mia famiglia, conoscono mia suocera. Познават моето семейство, познават моето семейство. Ero in Sicilia, lì in una comunità, Аз бях в Сицилия, в едно общение e abbiamo avuto la notizia che mia suocera era и caduta. чухме една новина, че моята свекърва, тя е на около 90 години, падна и се чупи цялото. Mia moglie è dovuta ritornare Моята жена a веднага се Napoli. върна в Наполи. Io sono rimasto lì per Аз ammaestrare la останах chiesa. там в Наполи, за да може да се довършат някои неща в църквата. Quando siamo tornati, И когато ние се върнахме, dicevo, adesso come faccio ad andare in Bulgaria? аз си казах, ама сега как да отида в България, просто не знаех. Ne ho parlato con mia moglie, Говорейки с жена ми, grazie a Dio per mia moglie, благодаря на Господа за моята съпруга. e lei mi ha detto vai, Но тя ми каза, иди, fai il piano di Dio, иди и върши волята на Бога. ubbidisci a Dio. Ти трябва да се покориш на Бога. E quando ero lì in Sicilia, Когато бях в Сицилия, questo ci tengo a dirlo, там имаше una donna brasiliana, една жена, която е от Бразилия, бразилианка. profetessa, Тя наистина е пророчица. che mai Тя non ci conoscevamo. нищо не знаеше, дори не се познавахме с нея. Eravamo in una riunione di preghiera, И когато имахме служение на молитва, questa donna viene da me, тази жена дойде до мен. mi mette la mano sulla spalla Сложи си ръката на рамото ми e incomincia a parlare da parte di Dio. и започва да ми говори от Господа. Così dice il Signore, Така каза Господ, ми каза тя. io ti manderò in quella nazione Аз ще те изпратя в онази нация,
Non ha detto io ti manderò. Не каза аз ще ти изпратя. No io con mia moglie. Не каза той с моята жена. Ti manderò. Ще те изпратя. Изпращам те. Porta Занеси. il mio amore. Занеси само моята любов там. E sono venuto qui per portare il suo amore. Вижте, аз дойдох единствено, за да донеса неговата любов тук. E in questi giorni През тези дни Dio sta facendo sviluppare questo amore. Господ прави през тези дни тази любов да се възражда. Un amore più forte per i Rom. Аз чувствам тази любов, която е много силна към циганите. Non si riesce a capire. Просто не мога да го проумея. È l'amore di Dio. Но това е любовта на Бога. E in questo tempo В това време chiedevo al Signore питах Господа, perché защо? molte persone non riescono a guarire. Господи, защо много души не се изцеряват? Eppure tu dici che tutto è compiuto. След като ти си казал всичко е свършено, всичко е направено, защо много хора не са изцелени? Sai cosa mi ha messo Dio nel cuore? Знаете ли какво отговори Той в сърцето ми? Una parola. Едно слово. Le persone Хората hanno paura имат страх. di amare. Хората имат страх да обичат. Io li ho amati alla croce, Аз толкова ги възлюбих на кръста. ma loro Но те hanno paura di amare. Те се страхуват да обичат. E questo non permette che siano liberi. Това не означава, че вие сте свободни. E lo Spirito mi dice, Това не позволява вие да бъдете освободени. Прощавайте, това не освобождава. Ако човек се страхува да обича, това не му позволява той да бъде освободен. dai, Духът ми каза, иди. abbraccia le persone. Ти и започни да прегръщаш хората. Abbraccia le persone. Започни да прегръщаш хората. Abbraccia le persone. Прегръщай хората. Perché riceveranno guarigione. Защото те наистина ще се изцелят от прегръдката ни. Hai bisogno di essere abbracciato. Hai bisogno di una carezza. Имате нужда да ви прегърне някой. Имате нужда някой да ви погали, вярвайте. Forse hai bisogno di un bacio. Може би имате нужда от една целувка. Sai che quella donna baciò Gesù? Gli diede un bacio. Quella donna in casa di Simone Fariseo Когато жената влезе в къщата на Симон Фарисейна, знаете ли какво каза? quella donna baciò Gesù. Унази жена целуваше Исус. E Gesù disse a Simone, Исус каза на Симон: Simone, Симоне, sono venuto in casa tua аз дойдох в твоя дом. e tu, И ти, che credi di essere un cristiano, че мисли, че си един християнин, uno che rispetta la legge, ти, който уважаваш закона, io avevo desiderio di un bacio аз имам нужда от целувка. e tu, Но ти, che conosci la legge, който познаваш закона, non mi hai dato